Привет, група! Аз съм Трошан от каналът на Трошан Фишинг. Днес отново дойдох на реката. Ще се опитам да направя един риболов на изцяло кефал и то предимно по хубави големи кефали. Предполагам, че нали стига да кълват, разбира се. Ще бъдат от порядъка на над половин килограм. Зависи вече, може би до кило, кило и половина, нещо такова. Изцяло кефал ще търся, няма да търся никаква друга риба и без това на това място, където идвам, се обажда само кефала. Като сега ще ви покажа каква захранка ще ползвам днес и каква стръв. Така, значи това е, което съм нагласил. Бял червей за захранка и за стръв. Само за стръв. Жълъдов червей. Тук може да го видите. Така, тук имам още бял червей и сладка царевица. Това, което ще използвам в днешният риболов, като ще храня с прашката. Директно ще стрелям, само че понеже сравнително течението е бавничко, аз ще стрелям червеите някъде тук. От тук тръгвам да изтичам и ще изтичам до където ми позволява, долу горе, може би чак до тук някъде, долу горе. Това е днешната тактика и стратегия, която ще приложа и ще използвам. Нека да видим вече в времето дали ще успея да изложа някоя друга рибка, за да се изкефти и вие, също и аз. Но като цяло поне тук е спокойно, няма хора, наоколо тихо е. За разлика от повечето вирове, на които ловим риболовци с болнези, знаете, там е ужас. Ето, примерно вчера бях на местния вир, който е там. Просто никой не хранеше. В момента, в който аз почнах да храня да лови риба, летяха пувки и от двете ми страни, и от ляво, и от дясно. Викам, хора, храните си, не от това, че примерно аз имам късмет ли къде или нещо такова. И никой не храниш. Съответно, те не ловях, аз ловях. Така е. Затова бъдете толерантни, не бъдете нагли и ще имате сука и вие. Оп, ето го първи. Добре. Да. Привет, кефал. Хубавице. Може би е 700-800 грама. Така по усещането. Ето го. Айде, моето момче, номер едно.
Апа. Убавец. Да, точно толкова е. Може и килограмчета. Красота. Така, ето, виждате ли колко много червей има вътре в устата? Но това означава, че правя храня на правилното място. Той само, че ги глътна вече. И е заборен перфектно. И така, хвана първия кефал. Сега ще ви покажа монтажът, на който го хванах, за да знаете. Значи, ето. Куката с 4 бели червя, 12 номер, около може би 50 см повод и утежнението е веришка, съчми. Това е пувката е 2 грама и половина. Така, продължавам да не извърша още някой друг. И така, пак 4 бели червя. Да се получи като пуканка. Съвсем леко ги будим. Ето ги. Хвърляме. И чакаме номер 2. Така, веднага една пръщица с бял червей. Видяхте ли колко много беше погълно като количество червей? Затова трябва постоянно да им подаваме. Защото ядат много бели червей. Кефалите. Ненаситница на белчеви. Повръщат целия живарник, после става белчеви. Чудо е. И така, приятели, приключвам за днес риболовът. Успях да хвана само един кефал. Приличане може би около килограм, но просто явно денят не е добър. Знам ли, условията са перфектни. Всичко беше точно. Захранка имаше. Дори в устата на черви имаше. В устата на кефал имаше много черви, но просто явно днес не са тук кефалите. Затова 4-5 часа пробвах, едно кефалче, хубаво, но пък е спокойно, нямаше никой, починах си, направих си кефа с него, пускам го и приключвам за днес риболовът. Да го пуснем обратно в водата, защото както казахме, може би ако е около килограм раз от 10 на години, трябва да продължава да расте. Другия път да го хванем, като е примерно килограм и половина. И така, ето го кефалчето. Тивам да го пусна в водата обратно, за да може да порасне. Малко е гарен брега. Ще трябва да го хвърля по-отосочко, но... Кога се направи? Хайде, моето момче! Ами, това е от днешното видео на Трошан Фишинг. Ако ви харесват моите видеа, абонирайте се за каналът ми в YouTube
и до следващото видео.